Здравейте, приятели, аз съм Тихомир. Днес реших да ви покажа как да се направите Google темата, как да ви изглежда темата по-хубаво. Така, чакайте, влизаме само в идиотчето ми тук. Така, влизате си в Google, идвате на приложения. Цъкате на приложения и идвате на Web магазин. Така, идвате и натискате да ми зареди. Така, и идвате тук на теми. Ето, идвате на теми и харесвате си която тема пожелаете, която по-ви харесва. Например, на мен. Не ги разгледам. Добре. Айде, например, да бъде... Коя? Та. Ето, виждате. Ето, тук добавям. Ето, сега тук проверява се. И сега, ето, тук всичко си е... Така и то всичко си става само. Вие нищо не трябва да правите. Оп, чакай. Че да искам да минимизира. Така. И сега, като всичко се е направило, идвате на нова страница, затваряте Web магазина и ето, стана магията. Обаче аз тези неща трябва да ги махна, за да се види и да направя така. Ето. Така се прави тема. Някои са с пари, не дайте излишни пари за такива работи. И добре, хора, в другия епизод ще видим какво ще правим. И това беше от мен. И чао!